финални секунди от тази първа част. Грешка на Стефан Цонков, Петър Дебрели. Се притече на помощ. Ангел Бастунов с подаване към Збун. Възможност за Хебер. Удар и 1 на 0. Дебютно попадение на Олексис Бун. Любослав Пенев би трябвал да е доволен, защото неговият Хебер излиза напред в резултата. Иначе освен Нео Джимили, Роналдо и Цунами са други двама от полевите футболисти на сините, които са най-често използвани. Хубаво даване от Дарлан към Роналдо, който успява да прехвърли Светослав Вуцов. Флага остава долу, Левски излиза напред в резултата. В 34-та минута с първия точен удар в двубоя Роналдо извежда сините напред. Асистенцията отива на сметката на Дарлан. Иначе отлично подаване от страна на Дарлан. А полякът Пютровски да бъде малко по високо позициониран, близо до Иван Йорданов. Подаване към Тек Петей. Великолепно отиграване от капитана на Лудогорец. Минутата е 9-та. А разграчани вече имат и първия си повод да празнуват в днешната вечер. Начин, на който струва ми се, могат да завидят голяма част от централните нападатели в родния футболен елит. Истинска класа от страна на футболистът с номер 37. В един от първите моменти, при които Якоб Пютровски се изтегли в близост до двамата централни бранители, имаше достатъчно време и пространство, за да забележи нахлуващия Бернар Тек Петей.